Здравейте на всички, аз съм Мастъртюр и както виждате сега ще играя тук не Survival Games, тук някаква игра, де чукаш. Абе, Флип! Абе, аз ще да знам. Абе, който е супер сплаш, супер маш, който е... Супер Флип! Аз съм... Супер маш, паш, Съборек който е. всичко. Супер Флип! Първо да отстраним думи. Първо отстраняваме колите. Добре. Този епизод го снимах няколко пъти. Ай, този! Ай, бе! Този трябваше да падне. Този за сега трябваше да е паднал. Спряме това бягането. На мен ми лагне, когато... Лагнаме. Бях умрял. Лагнаме. На мен е тъй. Аз умрях ли? Значи, не. Обаче да бия. Кажи ми, какво? Бията, вечните. Ма аз не мога да бягам. Забили, чупи пода. Черяш бучето. То тъй ли се взима, бе? Да. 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 И то стъпанар дед па изтряска. Убеди. Аз бях втори. Не си втори. Аз кой съм? Ти не стълпа няма тримата класация. Да. Христос си четвърти. Христос е четвърти. Четвърти. Той е. После на дракон. Ари после на дракон. Пак ли тази игра? Абе, що не цари това тука? Ау. Къде? Аз мислих, че е на Mixed Arcade. Къде? Да. После ари само на дракон. Какво си там на драга? Спечелих 4 флешки. След тази ще играм след тази. Който и флешхук. Капани. Каквото и флешхук. Точно капани. Или проверим в Google в преводача. 220. Каквото и флешхук. Точно капани! Оф. Това са капаните. Да. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Има някакво следното уредлани. Ох, тук е първо убиваме другите. Човек, тук като паднеш във водата, Крис веднага си насочи главата нагоре и цъкай брадата с десния бутон. Се стреляш нагоре и ще оживееш. Не, та не се прави. Айде, чао, ще Ох, това ще направи от селя. Паднах във водата! И молеца! Молеца, бе! Трябва ли тъй? Аз ще Христо, виж къде е това? Къде? Виж. Телепорти се до мен с компас. Глед за тебе ще ударя. Вече не. Добре. Пристигна ми тениската на Майнкрафт. Как бе? Коя тениска? Правиха ми тениска на Майнкрафт и ми пристигна утре, ще там с нея. Ах, якото. Окей. Елате на Drawing My Thing. Драл майки. Ето. Крис, аз си ти. Човек, къде си ти? Ти умря. Елате в Mixed Arcade. Добре, само да видя кой ще спечели от тия двамата. Аз съм това, Крис. Да, знам. И ми отгай, защо викаш тия двамата? Определено ще загубя, аз съм на много малко човек. Да падна веднъж във водата умира. Ай, бре.
Добре, ела ти в лоби 25. Чакай малко. Ей сега. Само да ми дадат Джеймс. А, не падам в вода. Лоби кое? В лоби 25. Аз съм в лоби 20. Ами ела 25. Арена Драгънс. Да, Арена Драгън. Да, елате на лоби 25. На Драгън, не на Драгън искаш. Да, на Драгънс, не на Драгънс. Пишете пак партия, елате по 20. Аз съм в 25. Ела в лоби 25. Партият какво? Чай, аз ще направя партия. Отиди в лоби 25. 25. Тъй, Марти, пращам ти покана, че ми прати, пращам и на... Ама гъл, излязъл. И двамата ми на... Готово. Изчакай малко, Марти, бързо пиши го. Не, няма, ще забавя сигурно, защото ми бъл. Колко минути ще отнем? Една, две. Човек, някакъв пише Happy Birthday. Хи-хи. Тен. И носи един. Ама гъл. Ако такова не успея, пак ми го платиш, защото тук ми страшно. Ми напиши го. Не мога как да ти бърна ми компатирах ти прозорчето и сега. Ай, сетне ми со. Марти, пращам, давай. Гледам. В Драгън. Добре. Добре, някой да влезе в Драгън. На Survivor. Не. Трябва да Драгън. Да, ще сменим версията. Аз имам златния тук. Да, той привлича. Си хвърляш емералдите по другите хора. Хвърля емералдите. Имаш златния ли, бе? Да. Аз имам периния. Злати! Нали няма да го хвърляш по нас? То от началото не ми дава емералди. Бе, мама, няма да го хвърляш по нас. Ето ви. О, морския кораб. Ето, кораба е най-гаден. Марти, къде да се скрим? Не знам, елате тримата на някакво място аз се скрим. О, човек, аз съм само златен. Идва, дракона идва. Само аз съм златен, няма никой. Броня. Човек идва. Идва дракон от някъде. Ами чу... Умрях ли? Защото ще нямам, братва. Аз умрях ли? Не. Не си. Не. Виждаш се. Този Аз дракон. вече емералд, къде да го хвърнам? Хвърли го върху някой друг. Човек, хвърли го върху някой друг, бързо! И не долу. Гледай да не е долу. Той се мазе и стига върху мене. Ами не съм хвърлил върху тебе, чакайте малко. Току-що някой О, хвърли. фак! Бях извън кораба! И начистах братвата и подпасих чек. Изчакайте малко. О, братвата понякога спася. Бързо, бе! Драконите идват към Умрях, нас! умрях от падане. И стига с държава емералд. Драконите са тук при нас. Мале, още не са ме убили. Мале, Марто! Бързо идвай, бе! Ще убиват заедно с мене. Аз седя тук да те пазя. Марти? Той къде е? Седи и тук. Защо? Ми при мен седи. Ей тук при мене. Бързо! Да. Ти умря, бе! Не! Остана бе, Марти? Марто! Той нещо стана си. Виждай, яко, ако имаш, ако трябваше някой човек да е Ендър Драгъна. И така, бам, разрушава кораба, бам. Виждай, яко. Ма биш малко гадно, Марто да е единствения златен. За другите.
Марти? Абе, Марто! Ще пропуснеш играта. Марти! Марти! Какво стана, бе? До туалетна? Земята вика Марти. Сигурно е до туалетна. Земята вика Марти. Тук ли си? Оф. Ми то клипчето остана хубаво. Умирах. Извинявам се за телевизора. Аз даже не знаех, че снимам началото, ама се прави. Ми ще изиграем и тази игра и спираме епизода. И преработваме клипчето. Ето, за тези, които го гледат в момента. Значи съм го качила и преработено. Тъй, какво стана? И аз съм чудя. Тук някакви дракони ма гонят. Добре. О, не, аз падах във водата. Ало, какво стана? Нищо. Къде беше? Ти пропусна играта. Ти Да, разбрах. Ще левтите ли, защото обед без хвърли? Чай малко, само да свърши тази игра. левнах. Оф, чакайте само да свърши играта. И елати в лоби 32 Ела, чак. да играем но и с овцата. То го няма заедно. Абе, то не, го на няма мен не ми отдел. се... Добре, аз мисля това да е епизода и да, това ще бъде епизода. И това беше от мене. Аз бях Master Killer. Благодаря, вие бяхте моите табелки. Благодаря, че гледахте клипа. Ако искате да продължавам да снимам, цепнете лайк, ако искате да снимам всеки път клипове, цепнете subscribe и това беше от мене. И чао!